Това същество е заснето в Египет. Но какво е то? Някой от вас знае ли за мистериозните същества, намерени и заснети в Египет? Предполагам, че знаете. В моят YouTube канал има много интересни видеа на тема Египет, Антарктида и Бермудския триъгълник. Вие преспокойно може да ги видите, когато на вас е удобно. А днес в този видеоклип, това, което ще видите, меко казано, ще ви очуди много. Но какво ще ви очуди най-много, ще решите вие в края на видеоклипа. Бих искал да видя вашите коментари, понеже предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Знаете ли, че в Египет от време на време намират различни странни същества? Освен това, в обектива редовно попадат и редица други странни същества. Наскоро в страната на фараоните са открили чудовище с много странни зъби, уникален мутант, паранормални силуети и дори нещо, което може да е истинско извънземно. С вас е Айхан Инфая и днес в това видео ще ви покажа най-странните и страховити същества в Египет, заснети на камера. Странно същество. Говорейки за Египет, на първо място си припомняме горещите пясъци, в центъра на които са разпръснати гробници, пирамиди и храмове на Сфинкса и други архитектурни структури от древността. Но не забравяйте, че Египет не е непрекъсната суха пустиня. Огромната река Нил тече през страната и самият Египет се измива от Средиземно и Червено море. Понякога морето носи изненади. Например, през 2017 година на един от египетските плажове е било открито странно чудовище. Вървейки по брега, местен жител се е натъкнал на това страховито създание с остри зъби. Всъщност зъбите са единственото нещо, което има това същество. Няма очи или нещо друго по лицето. Това е едновременно плашещо и е трудно да се идентифицира. Учените все още не могат да отгаднат какъв вид същество е. Рибарите също не могат да помогнат. Въпреки опита си, те не са виждали нищо подобно преди. Според една версия, чудовището може да е мудрила форма на дълбоководна змиорка, но както ви споделих, все още не е потвърдено на 100%. Може би не е змиорка, а нещо по-лошо. Египет е страната на камилите, крокодилите, скарабеите и както се оказва на мутантите, даже такива, в които трудно да се повярва. През август 2015 година местен жител е копаял до един от техните кладенци. Той внезапно се е натъкнал на нещо необичайно. Той не е търсил петрол или скъпоценно съкровище. Вместо това, изпод земята той е извадил странно малко същество, с липсващи дълги крайници и пръсти, червено кафява кожа и изпъкнали черни очи. Комбинацията е леко необичайна. Първата мисъл, която идва на ум, е, че това е извънземно. Той дори прилича малко на извънземното от мъжете в черно. Но кое е всъщност? Когато снимката на създанието се е появило в интернет пространството и учените са се намесили към обсъждането, но дори те не са успели да дадат ясен отговор. Интернет потребителите също не са останали на страна и са започнали да представят своите теории. Според тях създанието може да е подземно извънземно или деформиран човешки ембрион. Разбира се, имало е такива, които са писали, че всичко това не е нищо повече от монтаж. Но какво всъщност е това творение? Какво мислите лично вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Революцията в Египет през 2011 година е била запомнена с много събития, но в цялата тази суматоха е имало нещо много странно. Творение, което се е появило близо до хората. В началото на 2011 година в интернет се е появило видео, в което по време на египетските вълнения може да видите светещия силует на призрак. Но много хора са твърдили, че този силует не е нищо повече от конника на Апокалипсиса или четвъртият конник – смъртта. Конника винаги е бил там. Кадрите са заснети в Кайро, където по време на безредиците е имало много хиляди хора. Би било нереалистично да се промъкнат толкова много хора до него. Когато видеото се е качило в интернет, потребителите са започнали да обсъждат това. Някои са твърдили, че това е просто умела обработка, а други са смятали, че истински конник на Апокалипсиса, а други са смятали, че истинският конник на смъртта е дошъл в Египет. Независимо дали е съвпадение или не, скоро след появата му, революцията е била спряна. Това видео заснето от камерата за наблюдение в една от египетските болници. В началото не се случва нищо необичайно. Човек влиза в сградата, пред който се отварят автоматичните врати. Всичко е наред. Но след известно време вратите започват да се отварят сами, въпреки че виждаме, че няма никой наблизо или има, а ние не виждаме. По някое време се появява странно отражение на стъклените врати. Това са някакви странни силуети,
чиято природа все още не е известна. Някои хора са твърдели, че това са призраци на коленичащи деца, а други са твърдели, че това е цял куп тела на хора под прикритието на призраци. Скептиците се отнасят към това видео като по-готино и весело. Според тях в кадър е попаднал обикновено отражение, който дори не си струва да се анализира. Как мислите вие? Истинско и мистериозно същество ли е попаднало в кадър или това са просто нормални отражения? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Египет може да се похвали не само с странни същества, които се появяват тук и там, но и с много други неща, включително интересни и необичайни находки, понеже тази страна има много дълга история, в която може да копаете дълбоко. Останете с мен до края на видеоклипа, понеже ви очаква да разберете много интересни находки и предмети, намерени в Египет. Слънчева лодка. Всеки знае за пирамидата на Хеопс, но малко хора знаят, че в подножието на пирамидата също може да намерите много интересни неща. Например, през миналия век два кораба в пълен размер. Те са били намерени в скривалищата на подножието на слънчевата лодка, които са били херметически затворени под пирамидата преди повече от 4500 години. Първата лодка е открита през 54 година, а втората през 87. Втората е била малко по-малка от първата и също е била много по-зле запазена. Това е много интересно откритие. Според една от версиите, именно по тази вода тялото на Хеопс е било транспортирано от Мемфис в Гиза за погребението, но някои египтолози смятат, че въпросът е различен. Според тях слънчевата лодка няма практично значение, а символично и свещено значение. То е било запечатано в пирамидата, така че в водоводния живот фараонът да може да плува в него по небесната повърхност заедно с богът на слънцето Ра. Тайният проход. Египетските пирамиди обикновено се свързват с много нюанси. Например, известно е, че пирамидите са пълни с тайни лабиринти и коридори, от които е невъзможно да се излезе, и че тайните проходи водят до странни места в самите пирамиди. Само че не е толкова лесно да се намерят, но един египтянин на име Наджи се е оказал късметлия. Копаейки в своята собствена градина, 33-годишният жител на село Ал-Харамея е открил тунел, облицован с каменни плочи, който е водил директно до пирамидата на Хеопс. Такова откритие е станало почти уникално по рода си. Археолозите са смятали, че в древните времена този проход е водил до таен храм на брега на река Нил, но все още им предстои дълга работа, за да открият истинската цел на този древен тунел. Гробницата на сребърния фараон. За разлика от легендарния фараон Тутанкамон, Псусенец I далеч не е толкова известен, също неговата гробница, но по никакъв начин не отстъпва на гробницата на Тутанкамон. А сребърният саркофаг, в който е бил погребан Псусенец I, се е смятал за по-скъп от златото в дните на древен Египет. Всъщност, точно след саркофага, това място е наречено гробниците и сребърният фараон. Гробницата е открита в средата на миналия век от Пиер Манте. Както са говорили в древен Египет, златото е плътта на боговете, а среброто са костите на боговете. В онези времена среброто се оценявало 2 пъти повече от златото, поради факта, че производството на злато в страната е достигало 40 тона на година, а сребърните мини са били извън Египет. Необичайната находка свидетелства за огромното богатство на Псусенец I. Днес съкровищата, открити в неговата гробница, се съхраняват в Египетския музей в Кайро. Всеки може лично да види богатството на древният владетел. Няма много открития, които могат да надминат откритите гробници на сребърният фараон, но все още има и такива кандидати. Какво се случва с долината на златните мумии? Тя е открита през 96-та година в оазиса Бахария, в западната част на Египет. Захи Хавас, който е ръководил група археолози, е открил тази долина. Долината бързо се е прочула сред египтяните. Той е намерил около 250 мумии. Трудно е да си представим, че подобно място е останало тайна за толкова дълго време. Мястото е получило името си благодарение на необичайните мумии в златните маски. Това е доказателство за високият произход на погребаните. Някои от мумиите са лежали в теракотени саркофази с повтарящи се форми. Саркофазите са направени много внимателно, както и рисунките и другите декорации на саркофазите. Учените предполагат, че общият брой на погребаните тук са около 10 000 и те датират още от гръко-римският период, т.е. края на миналата и началото на новата ера. Както съм говорил и в моите предишни видеа, Египет е много мистериозна. Толкова мистериозна, че дори и самите учени понякога са в шок от намерените находки. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар
И защо пък не е абониране с камбанка? Качвам по 3 видеа всяка седмица само и специално за вас. Също така не забравяйте да коментирате видеоклипа. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това тук е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. А това тук е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!